Здравейте на всички, здравейте и добре дошли. Аз съм Стилиан. Петък е и ще се поговорим по една доста интересна тема с един мой приятел Валентин. Здравей, брат. Здравей, много ми е приятно. На мен също. Каква е темата? Темата са парите. Днес ще се поговорим за това какво са парите, как могат те да ни бъдат като приятели и врагове и как хората се възползват от тях и грешните представи, които те създават. Така, нека да започнем от самото начало. Да те питам, какво са парите? Ами парите са средство, най-вече, за подпомагане. Да, нещо, което ни помага да живеем, да. Но добре, ако направо отидам към другите точки, за които споменах, как могат те да ни бъдат приятели? Ами, това е доста интересен въпрос. Приятели могат да ни бъдат с цел да осъществим нещо, което където те са ни необходими. Точно така. Те са ни необходими за това да оцеляваме. Да кажем, на нас не трябва, за да оцелем, вода, храна, да си плащаме сметките, да имаме място, където да живеем, например, да си плащаме найема. Но и са ни приятели в това да инвестираме в дадено нещо, което искаме да успяваме и да правим това, което искаме. Mm-hmm, точно така е. Да, и парите винаги са ти помощник по някакъв начин, но и са голям враг в доста ситуации. Да. Може да кажеш една такава? Ами, всъщност най-често се сещам чисто приятелски взаимоотношения или по-скоро по-задълбочени взаимоотношения с някой човек, може да окажат влияние. Да. Например, както ти каза, в чисто приятелските отношения, някой вижда, че ти имаш повече средства и той вижда някаква полза от това да бъде приятел с теб. Да, има го и това. Има го и този фактор. Точно. Мен винаги ме е било страх от това, ако имам много пари, от това кои ще са до мен истински, кои ще са до мен само защото могат да получат нещо от мен. Ами, много е тънък момента да се отсеят. Да. И хората. Може би трябва да се пробват в различни ситуации, за да може да се прецени. Поне да, малко. Да ги филтрираш по някакъв начин, да. Да. Но с какво друго могат да ни бъдат врагове? Парите ли? Да. Ами, могат да ни бъдат врагове, ако се затворим само около тях, ако те са ни фикс идея, те може да ни накарат да се самозабравим, евентуално. Да. И това да ни попречи в взаимоотношението ни с хората, да. Не само, те могат да ни объркат и живота, честно казано. Замисли се, имаш много пари и защо повечето хора, които имат много пари, са луди? Защото просто не знаят къде да ги вложат. Те толкова много са се обсебили от това, че имат пари и по този начин те не знаят какво се случва. Започват да се чудят къде да ги вложат и в крайна сметка те няма къде да ги сложат тези пари. Имаш всичко на света и то всичко се обезмисля по този начин. Защото аз самия, много хора се казват, ей, ти да имаш много пари, това е уникален живот. Но сега ще ви дам един пример, който пример, ама наистина го свързвам с реалния живот, буквално. Значи, ще прозвучи тъпо, ама е така. Играх в Майнкрафт. Слушайте, всеки в Майнкрафт иска диаманти. И аз в Майнкрафт исках много диаманти. И когато напишете Game Mode 1, който не е играл Майнкрафт, това е чит код, който можеш да си вземеш каквото си поискаш в играта. Така аз взимах най-хубавата броня, най-хубавите мечове, всичко. И милион диаманти. След това отново се връщах в този свят, в който аз оцелявах и исках тези всичките неща. И когато получих всичко, което исках, този свят се обезмисля. Няма какво да се прави в него, ти вече имаш всичко, и то по-много, и заднъж няма накъде повече. И ти става тъпо. Точно това е със живота. Ако имаш много пари, всичко ще се обезмисли. Например, ти трябва да се поставяш цели. Например, сега тая година ще работя, ще събера пари, ще стартирам този подкаст. Но, ако ти имаш милиарди, ти просто с стракането на пръсти
ще започнеш подкаст или изобщо няма да го започнеш, защото просто няма да си поставиш цели, да. То самия живот няма да има някакъв смисъл, защото можеш да се вземеш всичко наготово. Да. Желателно е да се гради малко по малко, но има ситуации, където просто се получава даденост. Да. И тогава е много важно да не се впусне човек на тая даденост и да се самозабрави. То е даденост, ако ги, да кажем, наследяваш дадени пари. Да. И винаги като получиш нещо, то не е само пари, а каквото и да е, ти не го оценяваш по този начин, по който ти ще го оцениш, ако ти си го спечелил. Искам да кажа, че ако ти наследиш дадени пари, ти няма да ги усетиш като нещо, за което ти се трудил години наред. Например, баща ти се е трудил 40 години да събере ето уния 500 000 лева, които ти ги дава, ти ги наследяваш и в крайна сметка ти си кажеш, това са 500 000 лева, мога да направя всичко с тях. И ги харчиш наляво и надясно, без да ти мина през главата колко много са това, всъщност. Да, да. Ако ти ги изкараш тези пари, да кажем, че си се труди от тези 20 години, ти самия ще ги гледаш тия пари по друг начин. Да, това е едно левче, което ще вземеш от тези 500 хиляди, ти самия ще си кажеш, това е едно левче, е много. Така ще оцениш всяко едно нещо. Със сигурност. Така, тук казахме ги двете неща, приятелите, как парите могат да бъдат приятели, как парите могат да бъдат врагове, но как хората ги използват в днешно време? Не говоря за това как се купуват зеленчуци, плоти зеленчука, а говоря за това по какъв начин хората, какво имат тяхното отношение към тях. Всеки човек е различен и да. Различно отношението, но... Но аз виждам по някакъв начин как повечето хора от днескашното поколение някакси не ги оценява толкова много. Еми, за което казахме. Би, защото получава даденост. Ефект. Точно, точно. Даденост. Това, което казахме. И някакси вече хората ги използват с лоши цели все повече и повече. Има го. Има го. Да. Така. Например, все по-популярно е да се използват някакви наркотици и така нататък, което, нали, всеки се решава. Това го има и преди, има и го и сега. Не е като нещо ново, което е изкочило. Но в момента, сякаш покрай младите става по-популярно да се използва. И в момента хората наистина се дават парите за неща, които нямат смисъл. Да, има го. Има го и това. Получава се ефект, който не знам е търсен или не чак толкова, или просто само себе си се получава, но все повече това стана, така да го кажем, парадиране с цел, може би, комплекси, да може да са... Да, да се изкачиш в йерархията на хората. Да, в очите им, може да. Би. Защото, да кажем, има влизаш в един клас в училище. Няма значение, нали? Да кажем кандидат, в 8-ми клас влизаш в новият клас и виждаш как всеки един от тях има най-новия iPhone. И ти го нямаш. Ама за да се изкачиш в очите им, ти си го купуваш. Само за да може, нали, гледай, аз имам най-новия iPhone или гледай, аз имам най-новото BMW, нали. В момента нямам, нали, това е на по-късен етап, но пак е същото. Това не е, нали, са, BMW може да е всяква друга кола, окей. Okay. Не конкретно за марката, но да. Имам най-хубавата кола. Айде. Ами, мога това фактор. Зависи възпитанието какво е, точно е отношението към средствата и по какъв начин се използват и как, с каква цел. Да. Защото ако е с цел да парадираш, и това е комплекс за мен. И според мен е така. Хората, които парадират, просто ги е страх от това, от това да бъдат себе си. Страх ги от това да са нормални хора и за това да се харесат на някой друг, просто харчат много пари за това да изглеждат добре, да кажем. Да, но бих казал да инвестират повече във вътрешното си. Да. Добре. Да. Отколкото външното, защото външното е важно, да, веднага да посрещат хората, но... И както се казва, по дрехите посрещат, по ума изпращат. Да.
Днешно време е точно това. Редки са случаите, където хората се опитват да задълбочат разговор с даден човек, за да да го опознаят. Не само да го видят и да си кажат, този ме е кефи. Mm-hmm. Да, много лесно може да се разбере кой да парадира с парите. Виж, в ресторант си, да кажем. Mm-hmm. Виждаш един човек с така нормално облечен, да кажем като теб. Влиза си съвсем нормално, всичко наред. След теб влиза още един. Човек, който има най-хубав костюм, от най-хубавата марка, с най-излъсканите кецове, влиза се вътре с куфърчето, с очилата, с шапчицата и, и отпред е спрял най-новото Ламбургини. То разбира се какво се случва там. Да, но има случаи, където, примерно аз съм гледал други подкасти, където се става на въпрос от други хора, където са коментирали. Знам случаи, където има хора, където демонстрират по външния си вид стандарт, а в същото време това е само за пред хората. Mm-hmm. А след това са си същите, не знам как mm-hmm. даже да ги нарека, но са си същите, които не са това, което демонстрират, че са. Да. Например, ако аз, например, имам супер много пари, mm-hmm. аз не бих парадирал с това, че имам много пари. Бих направил така, че да се обличам се нормално. Да не се набиваш на очи. Да, да не се набивам на очи, защото да, така хем ще се изиграе лош шега. Защото много хора няма да идват при мен точно поради тази причина, защото си мисля, че парадирам. Аз може би не се опитвам. Аз просто искам да нося скъпи дрехи, да кажем. Mm-hmm. И това го има и при тези хора. Ние да си мислим, че те се опитат да парадират. Те просто са съвсем нормални. Но аз просто не бих точно да се набивам на очи, не бих направил това. Ами да, това е доста... Бих се живял съвсем нормален живот. И това е, че да не могат хората, които ме видят, в първи момент да знаят, че имам много пари, а просто да си изглежда нормален. Забелязал съм, че хората, където и разполагат, ако се увлекат, спират повечето взаимоотношения с стари приятели, хора, точно, близки точно. До тях, които са били. Само да могат да се направят. И накрая повече. Се получава така, че остават сами до някаква степен. Винаги mm-hmm. ще има някой, който ще им симпатизира, но това е просто защото mm-hmm. най-вероятно не е осъзнал, че не е това смисъла. Да. Смисъла е повече да си разбран човек осъзнат, mm-hmm. колкото да си съприкриваш какъв си комплексиран и това да е с пари. Точно. И те хората много се влияят от парите. Абсолютно. Влияят се. Тоест, парите сякаш ги контролират. В един момент ти вместо да контролираш тях, те контролират теб. Да. Ще заболяваш от това нещо. Ти просто се чудиш от... не само откъде да изкараш пари, а къде ги изхарчиш. Ти просто се чудиш какво още е скъпо мога да се взема. Как мога да се го взема. Да, и то това е... Например, точно и това да свърза с, да кажем, хазарта, който в момента стана много популярен. Просто, да, чудиш се къде ги вложиш тия пари, започваш да правиш някакви глупости с тях. Да, но от хазарт не се забогатя. Точно, и започваш хора, да губиш навсякъде. Да, където се подвеждат, залагат и после остават без парите си. Да. Усетил ли си специално внимание, ако случайно с нещо привлечеш очите на хорските, така го кажем, някакво специално внимание в определени ситуации. Mm-hmm. Свързано пак с външен вид, може би повече средства вложени във външен вид. Някакво специално внимание и то да е може би моментно, докато точно евентуално има някаква изгода човека. Значи аз точно с парите не ми се е случвало нещо такова, някой да идва до мен, само защото може да има някаква изгода от пари, но ми се е случило това хора да идват към мен, защото имат изгода от, да кажем, някаква известност, която могат на по-късен етап да имат. Mm-hmm. Какво искам да кажа? Когато започнах канала, да. Това съм го казал и в друг подкаст, че когато започнах канала, много хора, които изобщо не ме харесваха и ме обиждаха и ми говориха зад гърба, започнах този подкаст, започнаха да ми пишат, да ми звънят. Разбира се за какво стана въпрос. Да, интереса клати феса. Точно. И то пак е същото, нали? Mm-hmm. Пак по темата си е. Така че аз нали, не забравям такива хора. Те ако се кажат, той го забравя. Не. Не съм от тези хора, сега вече имам подкаст,
Забравих всичките приятели, забравих ти какво сме направо, идваш, нали? Готов съм. Не. Плюс, че аз не съм имам дори за известен, защото само, нали, 200 абоната са си, 200 абоната, доста са. Но пак не мога да кажа, че съм известен, в никакъв случай. И да, но на теб случва ли се такова нещо? Ами честно да ти кажа, мисля, че не е чак толкова. Рядко, евентуално, като се случва, не съм обръщал внимание. Не съм останал с никакви впечатления. По-скоро за това, кой си в обществото, се е случвало да има някакъв интерес, който спира да го има, когато ти вече решиш, че ще избереш себе си, да, буквално и преносно, а пред това да живееш някаква илюзия, да нямаш реална преценка за тия хора. Но това се иска малко да се осъзнае човек, да, за да му е да отсей. Значи аз, това в момента, както влязохме малко в друга тема, но да, в момента, в който ти избереш да си, да избереш, в момента, в който избереш себе си пред другите, хората започват да не те харесват. Да, ти спираш да бъдеш изгодния. Да, спираш да бъдеш изгоден. Защото, например, аз наскоро точно това се случи. Аз по принцип в училище си уча за тестове, защото, нали, не ми се изкарват двойки. То на никой не му се изкарват. Така, и започнах така да уча за тестовете, и хората виждат, че виждаш ли, аз уча, изкарвам някакви хубави оценки, нали, дали ще бъда по биология, дали ще бъда по химия, такива там други предмети. Да, добре са оценките, да кажем. И хората това нещо го виждат, имат някаква изгода от мен, ако седнат до мен в даден момент. Да. Имат някаква изгода, но аз пак после сещам, че тези хора ми говорят зад гърба и дали трябва да им помогна. Ами и дали не трябва да им помогна? Точно не. Не. И защото по принцип си казвам, направи добро и го хвърли в морето. Морето, в смисъл, нали? Ами не, на мен ми е, нали сега, така ще го кажа, съжалявам, ама на мен ми е персонална работа. Какво ще се случи след това? Аз бих направил добро, бих им помогнал. И пак като знам, че пак ще ми говоря за сгърба, аз не съм такъв човек, дето не съм злопаметен. Ама пак до някаква степен винаги съм си казвал сега, понякога съм бил по-така. Точно не го заслужават. И като им казвам, няма ти подскажа. Те са неблагодарни, да. Точно, и аз като им кажа, няма ти подскажа. И до там с доброто отношение, моментното добро отношение, моя грешка. Да. И до там. Даже аз съм ставал свидетел как се обръщат нагалено към даден човек. Следващия само, момент, да. Само и само да може да извлекат ползата, която им е нужна за ситуацията. За момента, да. Да, за точно, момента. И следващия момент отново се продължават с тяхното държание, което не е. Да, това са толкова двулични хора. Ама, да, това лицемерието е. Да. Много, друга тема, лицемерието е друга тема. Ама все пак, да, среща се точно от това нещо, от парите. Парите влияят много работи. Ами, може би и стандарта, кой си в обществото също. Да, стандарта на живот се влияе от това. Нали, както казах, къде ще живееш, какви дрехи носиш, така нататък. Това пак те определя, но ти винаги можеш да страничиш от това. Да. Можеш да се опитваш да не бъдеш такъв, който се, как да го кажа, да не се влияеш от тях. Можеш да се опитваш да страничиш от такива хора, да не се превърнеш и да не бъдеш един от тях. Да, но е важно с какви хора излизаш и събираш, защото да, малко по малко се прифаща едно, да, средно положение, което не е нито ти, нито тяхното, да, и губиш себе си. Нещо средно, да. Пък и хората много се губят в тези неща. Изнъж, както ти каза, самозабравят се и правят грешни стъпки, само за да могат да намерят себе си или правилната посока. Има хора, където след години се дават равносметка и се осъзнават какви, колко са били заблудени и заслепени по това да тичат по хората, а вместо да тичат по мечтите си, защото не си, да, заслужава да тичаш сред хора, които временно ще сте компания, общо, заедно, и то това всичко ще е с цел интерес. Да. Може би двустранен, но ако ти си абсолютно неутрален към приятелството, няма да ти е интереса нещо, което да те дърпа и
Ами остават си моменти и спомените от тези приятелства. Това е важното. Това е, че много хора се дават сметка след като, нали, да кажем, няколко години ти самозабравяш, почваш, нали, сега ще се купя това, онова, ще ходя наляво надясно на дискотеки, да кажем, само за да мога се направя на готин. И след това, изведнъж се осъзнаваш и си даваш сметка за това какво си направил и какъв си бил. И после става едно такова трудно. Дори можеш да изпадеш в депресия за някакво време, защото се чувстваш зле от това, че си направил нещо подобно. Не е ли така? Ами, по принцип хората, където стигат до този момент да се осъзнаят, вероятно може и да е така. Доста възрастни, да, искаш да кажеш. Може да не е така изцяло, както го описа, но е възможно да има от всичко. Да. Нали, да се почувстват виновни, едва ли не, че са постъпвали по този начин и обмисляли са живота си до този момент, как всъщност им върви. Защото е много важно да си има цел и посока, а те ако са само по дискотеки. И аз знам и за случаи, където са истински, нали, то това предполагам си е практика. Хора ходят на дискотеки, колкото да пуснат сторитата. Плащат. Така е. Знам, да. Реални случаи. Плащат пари много за... То входа може би е най-малката сметка. За там алкохол, който се взимат, само за да могат да покажат колко са взели. И това се ходи примерно всеки ден на дискотека с цел... Парадиране. Парадиране, да. С цел, може би, вижте ме. Да. Има едно такова плачене за внимание, определено. Има. И това е точно, че те не са... не са, може би, не се чувстват в кожата си. Да. Искат постоянно и постоянно да показват това, което не са. Може би искат да са това, което демонстрират, но всъщност... Да. Не са... Искат да бъдат това, което показват, че са, но не са. Това е... Има две опции в такъв момент. Да се стараеш да бъдеш това, което искаш да бъдеш, колкото и да е лошо, но искаш да бъдеш такъв. Да се стараеш да бъдеш такъв. Или да се стараеш това да бъдеш колкото се може по-далеч от това, което се опитваш да бъдеш. Да. Защото примерите, които виждаш, не винаги са добри. О, определено. Аз съм забелязал, че много социалните мрежи влияят на хората и много хора се променят и продължават и се промениха, нали? Третият човек, който го казва. Не съм сам. Разбирате ли? Хора около мен, които са били, мога да кажа, че част от тях са самозабравили изцяло. Изцяло. Това е, да, че не са те влияят. Много е важно, да, да помниш с къде си тръгнал, независимо дали си тръгнал с повече или с по-малко. Точно и аз това винаги съм казвал, колкото и пари да изкарам, колкото и известен да бъда. Никога няма забравят къде съм тръгнал. Никога няма забравя кои са ми пазали гърба преди, кой е бил с мен в училище, да кажем, с кой съм излизал най-много. Никога няма се забравя хората, с които съм започнал и откъде съм тръгнал, защото това се е най-важното. Важното е да се стреми човек да се заземява и да не лети много високо, защото най-хубаво се пада от високото. Така е, така е. Наистина, много хора имат грешни представи, много мечтаят, както ти каза, и когато мечтите се сблъскат с реалността, тогава е най-трудно да приемеш дадената ситуация. Защото то просто не се случва това, което ти искаш. Ами да, не всичко е штрак и готово. Да. Трябва да са... Не винаги. Трябва да се направи нещо за това нещо, което желая човек. Да. Дали ще бъде свързано с хора или с средства. Да, винаги. Нещо друго можем ли да кажем по тази тема? Парите, парите... Хубаво е човек да ги има, но не трябва да са фикс идея. Но не трябва и да се оставя, примерно човек, който желая да подобри стандарта си, да направи нещо за да го подобри, а не да се... Не да се хареса на други, за себе си да го направи. Да, за себе си и да ни парадира, защото няма никакъв смисъл. Това показва една неувереност. И една слабост. Да. В себе си. И
Да, не ги приемайте като нещо голямо. Това е средство, което ни помага да пребиваваме. Защото поставете се в един свят, в който няма пари. Можете ли да живеете там? Замислете се. Аз мисля, че това ще е уникално нещо. Ами абсолютно, там е, може би ще е със заменянето, както е било преди години. Точно, но се замисли, там хората няма да парадират с нещо. Няма да го има желанието да са... Да са хар... Няма да има някаква иерархия. Да. А някакси всички са равни по някакъв начин. Ами ако е така, няма да го има желанието, точно иерархическото, евентуално... Някой да бъде по-нависок, някой да бъде по-нисок. И то с цел пари, което наистина не е нещо, което да определи човек колко е и кой е. Да. Но много хора на това се надяват, може би. Това им е фикс идея, това им е средство. Много хора не разбират какво случва. Да, определено са зашеметени. В някаква илюзия, набили са с филма. Много тежко. И ако излезем от този филм с многото пари, всички тези работи, които можеш да се вземеш с тях, и се вкараме в реалния живот, където те не съществуват. Представете свят, в който наистина тези работи ги няма. И вижте кой ще е до вас, кой няма да е до вас, какви искате да бъдете в такъв свят, в който няма такива неща. Така може да разберете малко повече, да се дадете сметка какво се случва около вас. Може би ще спре стремежа за това постоянно апгрейдване. Точно. Може би тогава няма да е такова голямо така голяма надпреварата, защото много хора се надпреварват от кой повече. Да. А то точно това е може би парадокс, че те искат чисто финансово да да се надпреварват, а човешки остава на заден план. И те се превръщат в едни човешки същества, които само... Искаш да кажеш, че те се превръщат в нещо, което не са? Ами да, искат нуждите си да покрият, стандарта да си задържат, но не и да се подобрят като човешки същества, като хора. Чисто житейски към останалите, към приятелите, към познатите, към непознатите, защото има много точно иерархическо отношение по това кой от кой има повече и започва едно самозабравяне, не се държат адекватно, превземат се, бих казал. Прекалено много. Да, вземат се насериозно, а пък това всичко е моментно, защото както си горе, така си и долу. И всичко е... Много динамично се сменят. Да, да. Наистина се иска акъл, за да може човек да се задържи на едно средно или по-скоро, ако се иска, че по-нагоре да му едем акъл, да се задържи. На едно високо ниво и да не падне. Да, но е много важно и къв човек си. Много. Не е само да си някой, който разполага, а трябва да си и човека, който си. Да си и да дали ще можеш да постигнеш това, да разполагаш с нещо. Да харесваш, да, себе си, да се чувстваш добре в кожата си, да не изпитваш вина към хората. И да не се опитваш да бъдеш този, който не си. Да. Добре. Доста добре го казахме. Всичко така, че хора, мисля да е края. Да. Мисля, доста добре се получи. И да, хора, надявам се този подкаст да ви е харесал. Ако е така, долу харесайте го, абонирайте се за канала, споделете го с приятели и много скоро очаквайте много, много интересни неща в този канал. Продължаваме с новата поредица за университетите, така че stay tuned и чао-чао! Чао! И до нови срещи! Айде!